Здравейте на всички, аз съм BG Gameplay и това видео ще бъде не това, абсолютно всички видеота като цяло. Аз правя показания на нещата, които съм направил и които ме радват. Сега като виждате билда на Ирелия, навижте надолу пипитата ми, всичко ми е win. Като видите този билд, направо се смеете, нали? Лигавих се тогава, нарочно иска да загубя. Сега ще покажа шамповете. Ще ви покажа какво съм постигнал и такива неща. Ето ми ги. Еко с Sandstorm Еко. Момент. Ясу с Project Ясу. И не знам дали на вас някой ще му хареса такива клипчета, но аз не съм геймър. Не искам да правя... Ще правя понякога игри на клипове на ето тези игри. Но няма да е с Camtasia Studio, с Bandicam. Може и да правя, да, ще видим. И така, нека да продължим с другата част от клипа. И именно ще се върна след секунда. Така, именно втората част от клипа е моето ново интро, в което си поработих. Да знаете, че аз правя и трапчета, музичка и така. И нека да ви го пусна. Да го видите. На slow motion е само да кажа. Само да кажа, че е на slow motion. Това само направих. Да, именно това е. Напишете дали ви харесва, на мен именно ми хареса. Защото това ме първото интро, ще представим още много и се надявам това клип ще ви харесало. Не съм като останалите да снимам като побъркан само на игри. Искам да снимам с това, което съм споделил, което съм направил, не споделил, което съм направил изобщо аз. Да се покажа труда, а не да съм като другите само на игри. Именно да, ще снимам на игри, но няма да правя поредите пак какво съм показал, какво съм направил. Именно това го пояснявам. Надявам се ви хареса. Да, до скоро!